Ако бъде подменен този водопровод, значително ще спаднат загубите. Тия загуби касаят не само Карнобат. Те касаят тия трите села, които са на деривация Камчия и всичко това от Карнобат нататък. Говоря за Айтос, Бургас, Слънчев и Варна, защото от този язовир черпим всички. Той в момента може би е паднал вече на под 50%, а под 20% не може да се черпи от Камчия, защото това е те наречената мъртва зона. Нашите проблеми обаче не са по деривация Камчия, защото от южната страна на общината всички населени места са с собствени водоизточници. С изключение на Сан Стефано, който няма и собствен водоизточник. Те никога не са имали вода. В смисъл от техните чешми никога не е текла вода? Не, имат си кладенци. Те си имат кладенци. Там никога не е имало вода, откакто е станало село. И с 65-67 човека, но тя е много дълга сагата там, ако започна да ви разказвам конкретно за Сан Стефано. В момента тежките проблеми са в Сърнево, Житосвят, Смолник, Венец, Раклица. На Черково също е на воден режим, Антимово е на воден режим, защото не им стига водата. Но там инвестициите са много големи. Проблемите са в липсата на национална политика. Оперативните програми, които предвиждаха изграждане на сондажи, водоеми и водопреносна система, първоначално касаеха населени места с еквивалент 10 000 и нагоре жители. Сега свалиха бариерата до 5000, но ние имаме само две села, които са приблизително 1000 еквивалент жители. Това са Кликачи, Антимово и всички останали са от 16 до към 300 човека. Те може и да са 30 човека в едно село. Те имат нужда от вода и за 30 човека инвестицията също не е малка. Вярно е, че до сегашните сондажи са правени в слоя на тъй наречените мръсни води. Те не са мръсни, но съдържат голямо количество нитрати, което ги прави пък негодни за употреба за питейни нужди. И са ни необходими дълбоки сондажи. В другия слой, който като се махне глинения слой, върви над 100 метра, някога стига до 300-350 метра, за да се извади качествена чиста вода за пиене. Това нещо струва пари, второ е рисково, защото не може да кажете, че трябва да дупчете на площада, Карнобат непременно, че ще излезе вода. Има съответната техника там, виждал съм сами електроди, долу-горе виждат къде е водата. Но за това е необходимо да се направи обследване. Аз съм готов и споменах преди малко в заседанието на Общинския съвет, че ако не гласуват сега на 19 септември актуализация на бюджета, да отделим необходимите пари, защото ще имаме известно преизпълнение на приходната част на бюджета, да получим това изследване, къде бихме могли да направим дълбоки сондажи. Оттам нататък започват процедурите по финансиране на самите сондажи и тежките бюрократични процедури за тяхното заклоняване. Те минават през РЕЗИ, регионалната инспекция по околна вода, басейнова дирекция, след това обществена поръчка по закона за устройство на територията, защото ще става дума за строителство и рехабилитация на съществуващата преносна мрежа, защото тя пък при нас навсякъде е компрометирана. През последните 30 на години при нас са правени само ремонти и много малко изграждане на нова водопреносна система, и то предимно в град Карнобат.
селата са само ремонт. Това са стари и термитови тръби, които може би са прорасли. Вече там се образуват тъй наречените котки, т.е. дървото влиза вътре, запушва, дебите се намалят и така нататък. Но ще изчакам общо събрание на Асоциацията по ВИК, което е в сряда в 10 часа на 21. Тук нататък ще извикам ръководителки на групите в Общинския съвет, за да имаме единно становище как най-бързо да се справим с проблема.